Демоничната песен на гарваните. През мрак и мъгла, сред гробища стари, гарвани пеят в полунощен час. Криле черни се вплитат във вятъра хладен, възвестявайки края на нечи животен глас. Смъртта пристъпва с бавни стъпки, шепти тайни в мрака, неказани слова. Земята тежи от бездънна омраза и сенки танцуват в нощта. Ветровете вият зловещи откровения, страхът се промъква в сърцето на всеки. Демони чакат в тревите коварни, гладуващи за душа и мрак неизречен. Гробове стари, зейнали в нощта, с тъмнина в дъното си, черни и пусти, са къщите на болката, на вечната съдба, където душите блуждаят, изгубени в мрака и студа. Гарваните пеят, с зли очи блестят, напомнят ни колко кратък е животът. Смъртта ги обгръща като злогобен съдия и всички ние сме само нейните деца.